Разбира се, че не говоря на вас. Към вас изпитвам единствено уважение. Не, нямах предвид жена ви. Това е абсурдно. Не съм чувал подобни слухове. Нямах представа. Сигурен съм, че ще се върне. Млък, дребен гризач! Това ли е крадеца на пасти? Точно той. Крадеш трудели, а? Много съжалявам за жена ви. Какво трябва да направя? За кое по-точно? Напусна ме. Ей! Къде хукна? Добър опит, влизай вътре. Смяташ ли, че е от мен? Кое? Не знам какво да правя. Бременна е. От вас ли? Че от кого да е? Прав сте. Кога за последно бяхте заедно? През миналата година? Не бих казал. Тогава е подозрително. Ако я видиш, моля те. Сигурен ли сте, че искате да се върне? О, да, много я обичам.